Добър вечер, уважаеми зрители на предаването Кота Спорт. Правим го веднага след четвъртфиналния матч между отборите на Левски и Славия, или по-точно Славия и Левски, тъй като белите бяха домакини. Краен резултат 2-1 за Славия. Левски е аут от турнира за Купата на България. Бялата прокоба изглежда продължава да действа върху сините от Герена. Доста... Добре, искам да те опитам. Васко, искам да те опитам. Ти как се обясняваш това нещо? Това вече става години наред. Без значение какво е състоянието на двата отбора. Как се обясняваш? Нямам обяснение. Наистина нямам обяснение. Ясно е моментното състояние на Левски, и финансово, и игрово, ама чак толкова не биваше. Турнирните мачове по принцип са малко по-различни. И това е доказано не само в България, това е доказано и в Европа, че един отбор може да се мобилизира, да играе. Особено пък, че пред Левски оставаше единствено само купата. Ами само купата оставаше, вече и тя не остава. Това е вече колко четах, 72 годишна традиция. 72 години Левски не е отстранявал Славия. И това нещо продължи и днес. Въпреки сравнително приличното първо полувреме за Левски и тотално безидейно второ. Говоря малко по-бавно, защото се стремя да не кажа някоя глупо, за която да... Да, усещам, че в тебе бликат емоции. Да съжалявам, защото както обича да казва българския народ, ще се пукна по шеловете. Не мързе толкова. Безумие да... След като си получил късен гол, или въобще след като си получил гол, Да изравниш 4 минути преди края на редовното време, да, което означава, че трябва да имаш психологическо предимство и да не успееш да задържиш минимум равенството срещу отбор, който в те наречения роден футболен елит се бори за оставане в групата. Не, че ние се борим за титла, но както и да е. Точно така, но... Абсолютно... Има един термин, чуйме се, има един термин, Левски си е Левски. Точно така. Левски е отбора, с теб няма да спорим в момента, не е необходимо да спорим кой е по-любичният отбор, но Левски има огромни многобройни привърженици. И аз смятам, че точно заради тях беше длъжен да спечели този матч. Ами, най-малкото заради тях. Ами беше длъжен, Жоро, само че аз бях и част от феновете, когато преди няколко години загубихме и финала. 40 000 сини сърца на националния стадион. Дуспа, изпусната и пак. Загубихме от Славия. Тогава се спомня, че отбора на Левски превъзхождаше тотално Славия. Добре, няма значение. Тогава ги превъзхождахме тотално. Така не, че да не говорим за тогава. Може би не е хубаво да говорим за тогава. Въпросът е за този матч. Какво стана в този матч според тебе? Какво стана в този матч? Стана това, че Левски отпадна. Това е крайният резултат. Защо отпадна пак за пореден път? За пореден път Левски отпадна. Левски имаше сериозни кадрови проблеми. Левски излезе с явно Славиша се заинати с тази схема с трима централни защитници. При положение, че реално имаше един такъв здрав в лицето на Живко Атанасов. Нещо, за което апропо Кота Спорт съобщи още сутринта, че Левски ще излезе в точно тази формация с точно тези трима тъй наречени централни защитници отляво надясно. Мартин Райнов, Живко Атанасов и Тома Даске, като от изброените трима единствено Живко Атанасов е централен защитник, останалите двама са дефанзивни халфове. Добре, но искам да те върна в един друг матч.
Извинявай за лошата асоциация, която правя. Може би не е правилна асоциацията. Спомням си един матч България-Мексико. Когато бяха преквалифицирани, примерно Ивайло Йорданов беше преквалифициран на централна защита, направи уникален матч тогава. Жоро, искам ти кажа, че когато носиш екипа на Левски, няма значение къде играеш. Ако трябва да играеш десен бек, ляв бек, без значение каква ти е квалификация, ти трябва да се разбиеш сърцето. Естествено, само че още в четвъртата минута, това ми е още пред очите, пресене матча, Мартин Райнов отдясно по атаката на Слага го разминават като бърз влак малка гара. Ясно е, в случая изобщо не искам да обвинявам самия футболист, тъй като играе на крайно нетипичен за него. Ясно, той е пълни дупки, човек. Е просто не е това неговата позиция. Не знам дали толкова не можеше да се тръгне с схема, примерно, така доболка позната 4-4-2. Както и да нямам намерение да правя някакъв спортно-технически анализ. Със сигурност Славиша Стоянович разбира играта доста повече от мен. Но не видях това, което искам да кажа. Не видях този хъс, който ни даде някакви надежди, като привърженици на Левски след мача с Берое. Когато макар и с човек повече, Левски натисна, вкара бързи голове на Берое, отстрани ги за купата. Не видях хъса от второто по време срещу Боте Враца. Може би до някъде в първото по време и то след първите 15 минути, когато Слага имаха още през първите 15 минути Слага имаха две много, много добри положения за гол. Добре, нека да коментираме нещо друго. Извинявай, че те прекъсвам в момента. Ще има ли последствия за това, което се случи в момента? Жоро, досещам се какво може би искаш да опиташ. Умишлено изчакахме този епизод да започне след пресконференция или по-точно след интервютата, които дадаха двамата старши треньори. Много внимателно слушах Славиша Стоянович. Толкова посърнал, толкова унил, не го бях виждал нито при първия, нито сега при втория период, при втория му престой начало на Левски. Каза, че ще говори с Наско Сираков за ситуацията в клуба, което на мен лично ми прозвуча като намек, че ще подаде оставка. Не знам дали съм прав, нямам представа. За мен обаче Славиша Стоянович е последният виновник за това, което се случва. И евентуална негова оставка би било нормално да се приеме. Единствено, ако начало на клуба, по-точно като старши тренер, си подсигурил Станимир Стоилов, което с днешна дата е немислимо да се случи. Така че за мен е абсолютно безсмислено да дори Славиша Стоянович в момент на емоция да сподели оставката, е напълно необосновано тя да бъде приета. Не искам да ангажирам никого с моето мнение, това си е мое и до там. Еми добре, не знам какво да кажем повече, ако искаш, понеже повече, трябва да е пресен. Повече да е искам всичко. Просто да призова футболистите на Левски, сезона е ясно, че тук някъде приключи, в неделя да се стигнат сериозно, някакъв, ако мога да се изразя по този начин, пиров реванш да вземат със Славия, защото след двубоя със Славия следват мачове с традиционно неудобния Черно море и двубой с отборите, които вземат първо, второ и трето място в класирането. Лоша програма. С играта, която демонстрираха днес, съвсем спокойно може да предположим, че Левски може и да не вземе точки от тези мачове, което автоматично може да ги прати много, много назад в класирането. Не, че сега са много напред, но във втората четворка на долната осмица. И да там вече може да се налее сериозно гипса. Така. Едно друго нещо... Не, чуй ме, чуй ме.
Левски разполага с отбор, който не е за долната четворка. Левски разполага с отбор, който може да се бори за първата шестица, но нещо куца вътре. Нещо в целия микроклимат куца. Това е моето мнение като страничен човек, казвам. Сега. Не искам да претендирам, не искам да претендирам за някакви такива знания и умения и всичко, което там е възможно, което нали, да коментирам за този отбор, но казвам го като страничен наблюдател. Левски разполага само... с отбор, който може да се бори за първа шестица. Но как? Има някъде нещо куца вътре. Нещо куца вътре. Какво куца, какво ни куца? Особено ако се върнат и братя Цонев. Именно братя Цонев е да не ги смятаме тях. Имат отбор. Не може... Има организация и няма и толкова пари, Васко. В смисъл не е толкова зависи с парите проблема. Бюджетът не че е толкова лош. Аз нищо не изключвам, само че доколкото ми е известно, Левски е с по-голям бюджет от Славия. Като единици не виждам да са по-слаби. Като не виждам Славиша Стоянович да е по-слаб от Александър. Ами точно така. Така че ти като чисто спортно-технически в финансов аспект и в организационен аспект Левски е на ниво топ 6 поне. Казвам поне. Значи там има някакви други неща, които явно тези натрупвания, които се случвали последните години, влияят много тежко и негативно. Така си мисля. Не знам дали натрупванията ли са, какво са, що са. Факт е, че пишем поредния нулев сезон на Левски. Еми? Поредния нулев и дай Боже да спрем на кота 0. Айде, ако трябва да използваме и името на сайта Кота Спорт, да спрем на кота 0. Познаваш ме, няма да се заяждам, не съм такъв човек. Пожелавам успех на Левски. Искрено. Във всяко едно отношение. И дано, защото като има Левски силен и като има ЦСКА силен, само не искам да ви кажа за Тире. Много те моля, за Тире не говори в момента. Ами то ЦСКА отдавна няма, но ние това няма значение. Ние това тема да разговор. Като има силен Левски и силен ЦСКА, без значение какъв е там въпрос на ЦСКА, има и силен български футбол. В момента българския футбол на колене. Паднаме до низини, които не знам от кога не може би... Като каза, че българския футбол е на колени, може би тук някъде е момента да вметна и няколко думи за господин Радослав Гидженов, главен съдия на двубоя Славия Левски, който тръгна много рано да респектира с картони, само че нещо не ги доискара до край. Още при първия жълт картон на Димитър Рангелов, футболиста на Славия му се навря буквално лице в лице. И тук се сещам за матч от преди няколко дни на Милан, домакинство на Наполи, когато при свършил матч общо взето 91-а минута, футболист на Милан за реплика към съдията получи директен червен картон. Да. Тук обаче в този. Знаете, ние говорим на съдиите, Васко. Говорим на съдиите, че нашите съдии, нашите съдии могат да вземат реални. Не, нека да довърша, защото това е важен момент от мача. Така, слушам. Тук обаче втори жълт картон не последва. Явно нямаме някои атрибути, типични за мъжката част от планетата Земя. Не дей влиза в полемики. Не е необходимо. Отделно. 45-та минута, последни секунди на първото полувреме. Същия този Димитър Рангелов, само тук искам да уточня, че го казвам с цялото си уважение към футболиста Димитър Рангелов, който постигна не малко за български футболист. Просто ситуацията беше такава. Влезе по изключително брутален начин в Глезена на Симеон Славчев с бутонките. Това се свири, ясно. Това да ни казвам, че може да свири директен червен картон. Някой седи го свири директно. Да. Ти не му показваш и жълт. Ами, ако още в средата на първото или дори в края на първото по време Славя беше останал човек по-малко, развоя на мача можеше да бъде корено различен. Можеше да бъде, но това е развоя. Няма значение. Това по никакъв начин не оправдава абсолютно безидейната, безхарактерна игра на Левски, особено през второто полувреме. Добре, нека да приключим, за да могат нашите зрители да вият преданието Кота Спор, а утре ще говорим след мача ЦСКА Ботев Враца.
Утре, да им пак там какво се случи. Утре да видим какво се случи там. Утре ти ще говориш. Еми, добре, да видим, да видим. Аз пожелавам лека вечер на, на синя България, доколкото може изобщо да е лека, защото със сигурност моята няма да бъде такава. Аз пожелавам лека вечер на цяла България.